Тя е студентка по право пети курс, а той е завършил журналистика. Двамата са част от доброволчески екип, който ще подпомага българското европредседателство. Вашата роля в председателството? Като доброволец в Международния пресцентър. Ще работя на информационно бюро. Общо 150 души са доброволците, сред тях преобладават студентите. Но не липсват и хора на пенсионна възраст с езици, които също ще помагат. Има и такива, които пък са си професионално, да кажем, ангажирани в друга сфера, като медицина. Имаме няколко лекари, които обаче просто искат да се включат в председателството, защото считат, че това е една национална кауза и е нещо, за което си заслужава. 2018 година, точно времето, по което България приема председателството, е ключово време, тъй като основните гледни точки, върху които ще се бърне нашето председателство, са миграция, което е още належащ проблем. Също така моите хора, развитието, както и Западните Балкани. Така че мисля, че имиджът на страната ни е изцяло положителен и позитивен. Аз приемам доброволчеството и председателството като лична мисия с цел да покажем колко прекрасна е нашата държава, нашата идентичност. Стотината доброволци са преминали специално обучение по оказване на първа помощ, история на Европейския съюз, протокол и етикет. Научих, че трябва да бъдем положителни, позитивни, да не се затваряме, да се държим убедително, да говорим спокойно. Акцента трябва да бъде на горната част на нашето лице. Доброволците няма да получават възнаграждения. Това е невероятна шанс за страната ни, първото, което е. На второто, което е, се случва за първи път в историята на България. Мисля, това е само по себе си достатъчно. Разбира се, ще получат и накрая на председателството по едно по препоръка или уверение за това, че са участвали в председателството, че са били част от екипа ни доброволци. И София и Александър нямат търпение да започне реалната им работа по европредседателството след 11 януари, както и да видят отблизо най-важните хора в Европа.